Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на кулинарните вдъхновения. Домашна закуска баница без мая с плънка от сирене и яйца. Приготвя се много бързо и лесно, без да чакаме за втасване на тестото. С малко и достъпни продукти. Дори да се начинаеш в кухнята, ще се справиш успешно, не изисква много умения. Запрятайте ръкави и да се я приготвим заедно. В отделна купа ще смесим само сухите продукти. Присяли сме се 460 грама брашно, към което прибавяме 10 грама бакпулвер и 1 чайна лъжичка сол. Разбъркваме, докато се смесят добре. Количеството на продуктите ще намерите в описанието на видеото. В друга купа изсипваме киселото мляко, чукваме едно яйце и разбъркваме, докато се смесят. Наливаме 150 мл олио и 50 мл вода и отново смесваме. И от този момент нататък на 2-3 пъти ще прибавим брашното към сместа, докато замесим тестото. Не изисква много месене, щом брашното бъде усвоено от месещото си тесто, спираме. Тестото ни е готово и оставяме на страна. В друга купа поставяме 400 грама сирене и с помощта на вилица или с ръце, както на всеки удобно, го натрушаваме. Прибавяме киселото мляко и чукваме едно яйце. И тук зависи колко ни е солено сиренето, вкусяваме леко с сол. И смесваме. Вземаме един лист хартия за печене. Върху него съм се очертала дъното на тавата, в която ще изпечем баницата. Стремим се да разделим тестото на 2 равни части. Върху хартията за печене оставяме само половината от тестото. И сега ще го разточим на правоъгълник, така че се стремим да не излизаме от очертанията, които направихме на дъното на тавата. Тази разточена част на тестото ще използваме за втория пласт на баницата. Пластът ни е готов и оставаме на страна. Вземаме се тавата, в която ще печем, и я намазваме с студено краве масло. Вземаме втората част от тестото и ще се я разточим по цялото дъно на тавата, като се стремим навсякъде да е с еднаква дебелина. Виждате колко лесно се работи с тестото, даже и без точилка се разточва навсякъде равномерно. Тук точилчетата си използвах само за заглаждане на тестото. И сега ще се нанесем пълнежа. Нанасяме навсякъде равномерно и заглаждаме. Размерите на моята тава са 22 на 27 см. Но ако използвате тава с 1-2 см повече или по-малко, това не е проблем. И сега ще захлупим с тази част, която я разточихме върху хартията за печене. Издърпваме леко към стените на тавата, така че да покрием пълнежа. С помощта на вилица леко понатискаме краищата. И с помощта на резачката за тесто очертаваме баницата на парчета и после понатискаме, но не до дъно. По желание поръсваме с усам. И ще изпечем в загряна фурна на 160 градуса с вентилатор и 180 градуса без вентилатор за 35 минути. След изпичане оставяме да изстине и тогава разрязваме. И ви уверявам, че студена, дори и на следващия ден, е още по-вкусна. Надявам се да ви е харесала тази закуска, а защо не за обяд или вечеря. Ще се видим в следващото видео.